Това да се падне, ще бати мъката. Тук може да се сложи, между другото, не знам с хидра дали няма да е по-добре. Чай, пробвам да видя сам. Хидрата вместо кое? Вместо Frozen Orb. Същата работа. Даже по-зле всъщност. Така. С Frozen Orb по-добре. Ети ги енчантите. Това да го сложил долу. Какво? Не си сложил мечовете, си сложил стреличка. Стреличка, Fireball, бе, каква стреличка? Ми правите допълнително 11 000 даници. Как да не ги сложа? Ето ги тук вампириците. Гиера е да се ебе майката. Резистите са почти на макс така. Ако макнеш един армон, сложиш бял диамант, ще се макснат над 70. Така или иначе. Тук от всякъде махаш по 4, защото 4 са ми от шапката. Не ти скиловете. И парагоните. И съм взел почти всички, не почти всички важни точки. Такива легендарни. Enchant Master's Conjuration тук. Това Conjuration не ми е дигнат между другото. Тук е на 14. Ще имат повече демидж на няколко, че на 21 със сигурност. Това е Elemental Summoner с служ, дето го булснаха, нали, тая точка, че трябва да бъде голямата работа. Flame Fever. Distractions, Burning Instinct. Searing Hit тук с пироманяка. Това е.